Много са казусите. Искам да започнем от историята, която разказахме преди малко в ефир, при която водач отказва да направи полеви тест и иска да си даде, в което е негово право, кръвна проба. Първо, че времето му, прозоречният период от 45 минути е много труден, за да успееш и колата си да откараш от мястото, където са ти я спрели, с репатрак или, както са му казали, ако искаш бутария, любезните... В закона е писано 45 минути на територията на града и 2 часа, ако е извън територията на населеното място. Какво правиш обаче в ситуация, в която те задържат допълнително полицаите? А пък часа къде се записва? Часа се записва в една бланка, в която се описва времето, за което ти дават, за да отидеш и да си направиш кръвната проба. Сега ако напише 7:52, пък ви държат тук до 8:05 и се разправяме нещо и от 8:05 почна да ви тече. Трябва да е така. Трябва да се изпише в момента, в който вече са те освободили и оттам да ти напишат часа и минута, в която те пускат и почва да тече 45-дневния срок. И колата за това време трябва да извикаш репатрак и да отиде на или да се заключи автомобила на място и някой да остане до автомобила, за да отидеш ти да се... Ако няма кой? Да. Ако няма кой, няма ангажимент МВР да прибира автомобила на водача. Какво да се прави в такава ситуация? Колата ми е тук без номера, взели са ми книжката, пишат, че отказвам полеви тест. Аз може да съм взел нурофен и да знам, че не трябва да дам полеви тест, а ми трябва кръвна проба, а времето тече. Сървайвър е малко положението. Трябва да оцелея някакси. Тук ситуацията хем от една страна има проблем с правоприлагането, хем в известна степен има проблеми с законодателството. По отношение на правоприлагането, Закона за движението по пътищата изрично казва, че книжката не се отнема в случаите, в които се дава кръвна проба. Това е записано последния начин. Когато е дадена кръвна проба, резултатите са определящи. Тоест ние го тълкуваме и съдилищата също го тълкуват по този начин, че в този случай не трябва да се отнема книжката, което означава, че при отказ да се даде полеви тест и със съгласие да се даде кръвна проба, не би трябвало книжката да се отнема. Съответно, не би трябвало да се поставя водача в такава ситуация на оцеляване. Но, от друга страна пък, законодателния проблем. Има една наредба, която определя реда за взимане на пробите и за установяване въобще употребата на алкохол и наркотични вещества, в която се казва, че полицейските служители имат задължение да придружат водача до лечебно заведение, единствено и само в случаите, в които пробата за алкохол от дрегера е над 1,2 или е положителна за наркотици. Обаче, когато водача откаже полевия тест, те нямат подобно задължение. Сам трябва да отиде. Сам трябва да отиде, точно така. И в ситуацията, в която той е с отнета книжка, свалени номера, ако автомобила е негов, ако не може да намери транспорт или пък се случва в час пик в голям град, за него е почти практически невъзможно да стигне на време, а на всичкото отгоре, ако не стигне на време, наредбата, за която споменах, казва, че при неявяване в срок пробата не се взима. Тоест, излиза, че водача практически изцяло е отказал да бъде изпробван. Понеже са много казусите, ние не можем всичко да обобщим, а в момента отнемането, преди съда да се е произнесъл, на тези коли, които са натрупани на паркинги, да речем в Бургас, виждам, че всеки ден има по 8 коли, по 7 коли пускат през съобщения. Къде стои в закона? В тъмната страна на закона ли е това отнемане в момента на коли от страна на полицията, след като може да се окаже, че нито си е пиян, нито си под въздействие и след употреба на наркотици, пък си оставен дълго време без автомобила си. Може и да не е и твой даже. Може да е моя, каран от някой. Всъщност промените в наказателния кодекс не предвиждат възможност МВР да отнема автомобили. Промените в наказателния кодекс за определени престъпления по транспорта предвиждат съдилищата да отнемат автомобили. Тоест това става с влизане в сила на присъдата. По каква причина Министерството на вътрешните работи отнема автомобили и на какво основание, на мен не ми е известно, защото такова няма. Задържане на автомобила. Това противозаконно ли е тогава? Смятам, че да. Противозаконно отнемане на автомобили от страна на МВР в момента преди съда... МВР няма правомощите да отнема автомобили. МВР има правомощите да задържа автомобил обект на извършено престъпление. Разликата е, че едното е задържане с протокол за доброволно предаване на автомобила, ако водача наистина подпише такъв протокол, а другото е
като веществено доказателство, с което е извършено престъплението. Демек алкохолната Аз се надявам общественият разговор да не тръгне сега в другата крайност. Толкова години се възмущаваме на урочтината по пътя. Да. И очевидно за някои хора единствено отнемането на автомобила, ако е по законен начин, е работещото средство. Ние пак ще покажем едни кадри от дрифтиране в София. Застрашават се и други водачи, има и състезания по тъмно, по светло. ГДБОП казаха, че ги търсят, не знам дали ги намериха или това е много трудна задача за тях. Включително на жълтите павета. Ние имаме едни клипове, които показват и употреба на такава светлинна сигнализация. Все носи полицейски автомобил. Да. И сирена също. Тоест, може би има и хора, които спират на такъв тип полицейски сирени. И тук въпросът е по какъв начин да се санкционират сурово тези, които би трябвало да се санкционират, и как се защитават правата на абсолютно порядъчни хора, които са подложени на някакъв тормоз от страна на такива катаджи, част от които бяхте и вие, господин Тенев. Вие видяхте какви интересни клипове има, които са пуснати. Не е необходимо МВР да открия топлата вода. За този вид престъпление. ГДБОП ги издирвало. За този вид престъпление. Още 2016 година, мисля, че беше Държавен вестник 95, бяха направени промени в наказателния кодекс в глава 10. Там е изписано престъпление против реда и общественото спокойствие. Там в член 325 от наказателния кодекс бяха направени промени в алинея 3, 4 и 5, които бяха регламентирани, че който при управление на МПС извърши непристойни действия, грубо нарушаване на обществен ред, изразяващи неуважение към обществото, се наказва с лишаване от свобода от 1 до 3 години. Тоест това не се прави, не се използва този години. текст? А ако е с опасен рецидив по алинея 1, става вече до 6 години лишаване от свобода и отнемане свидетелство за правоуправление. А всъщност закона за движението по пътищата има много сурова разпоредба, която наказва... Чувате ли? Да, сирена е сложена. Може и да не спрат. И синя лампичка е сложена. Някой може да се помисли, че е полицейски автомобил. Да. Що за безобразие? Продължете. Дрифтовете се наказват с 1 година отнемане на книжката и 3000 лева глоба. Тоест, това е доста сериозно наказание и то, ако бъде наложено ефективно, т.е. действително се отнеме книжката за това време и действително се наложи тази доста сериозна глоба, то със сигурност смятам, че би имало превантивен ефект. Затова говорим не толкова за размерите на наказанията, а за тяхното ефективно прилагане. Да се върнем към казуса, например казуса с Калина Сакскобургготска. Да. Какво мислите там? Ето този автомобил, например, за който разбрах, че е имало протокол и не е нейн. Сега на паркинга на полицията в Самоков ли ще стои? Най-вероятно там, където е извършено, грубо казано, престъплението. Кой трябва да го оцени на каква стойност е, за да й наложи санкция в размер на автомобила? Нали така е записано в момента? Това ли действа? Да, санкция в размер на стойността на автомобила. Всъщност не е санкция. Не става въпрос за санкция, но реално погледнато тя така изглежда като да е санкция. И какво трябва да се стане по закон сега, по този действащия закон? Реално погледнато не е необходимо автомобила да бъде отнеман за целите на оценителната експертиза. Той може да бъде оценен на пазарна стойност чрез оценителна експертиза и без той физически да бъде предоставен на експерт. Отделно от това, оценяването на автомобила е задача на съда. Тоест, в този ранен етап на наказателното производство абсолютно не е необходимо отнемането. То, освен че е незаконосъобразно, не е необходимо. А кога ще бъде оценен? В рамките на съдебната фаза спокойно може да бъде оценен. А това кое година? Също няма проблем. Експертите могат да оценяват и с задна дата, защото все пак на тях са им известни пазарните условия към момента на извършване на престъпление. Очевидно ще има някаква редакция на тези текстове. Въпросът обаче е пък да не стане предишната ситуация, в която видяхме, че има задържани в момента автомобили от сводката, видях и на бургаската полиция. Доста автомобили има. Където има тази ситуация, където не се знае дали е пушена цигара или взимане на норофен, наркотичните тестове, които са изключително съмнителни, но има и случаи на водач с алкохол, с свалени номера, с отнета книжка и пак е карал. Там трябва ли да остане този режим на отнемане на автомобили?
Като цяло, поне за мен, режима въобще на отнемане на автомобили е непропорционален. Пак казвам, според мен трябва да има сериозни глоби с сериозни наказания, отнемане на книжка. В интерес на истината, шофирането с отнета книжка също е престъпление. То се прилага. Без книжка. И е престъпление. Да. Малко преди да влезем в студиото, говорихме на тази тема, че само преди една седмица в Гърция направиха много сериозна промяна в наказателния закон, в който дори ако карате с малко повече от превишената скорост, има лишаване от свобода до 3 години и ако управлявате и държите телефон в ръка, пак могат да ви осъдят. Така че... Не, лишаване от свобода ли? Лишаване от свобода, ако превишите скоростта. Това мисля, че не се знае. Поне Преди една седмица, за пръв път. Това действа отскоро. Вчера го прочетох. От една седмица има нови правила, много по-сериозни санкции за водачите на автомобили, които управляват на територията на Гърция. Ще потърсим подробности от нашите кореспонденти, специално за новите правила, след като има такива поправки. Не ни стигна времето за всичко. Очевидно това ще е тема, която ще присъства в следващите седмици. Ремонт на ремонта на